Със специалната награда Жива за внимание и откритост към посетителите е удостоен Регионален исторически музей Русе. Признанието е част от международната система за най-добър музей на славянските страни. В надпреварата тази година участват 11 организации от 9 държави. Това, трябва да кажем, не е най-голямата награда Жива, която беше дарена тогава, но е част от 5-те специални награди. Сещате се, че това всъщност са 5-те фаворита за основната награда. Дадохме всичко от себе си и се радваме, че именно тази година, в годината, в която бяха открити нови експозиции, знаете вече рекорда на посещаемост в екомузея. Точно сега идва и това признание, и то точно в това направление, отношение към посетителя. Церемонията по връчване на престижното отличие се проведе на 7 ноември в Скопие, а днес екипът на музея с гордост я показа.